Сега към друг обект от национално символно значение. Мостът на Кольовичето в Бяла, той е реставриран и предстои откриване още за ремонта на това емблематично място. Ще ни разкаже Калчо Петков. Калчо, здравей! Здравейте от Бяла. 157 години след построяването на този мост, той отново грее в своя блясък и в своята светлина. Тази вечер е официалното откриване. Тук сме с кмета на Бяла, господин Димитър Славов. Господин Славов, нека да уточним, може би за пореден или за последен път. Всъщност, минават тук хора, в социалните мрежи казват, абе, какъв е този мост, какво е това сиво? Коя е автентичната част на Кольовичето? За наистина, тъй като до вечера ще имаме церемония, за последен път уточнявам. Първите 4 арки с тия страхотни колони, на които до вечера ще гледаме за пръв път и на мапинг прожекция. Това ще бъде черешката на тортата за тази вечерния спектакъл. Са само спасени, реставрирани, оправено и горе и платното, наредение кълдъръм и вече си представяме какъв е бил белокаменния мост на майстор Кольовичето. Без нищо да са само почистени, виждате скулптурните елементи, вече виждаме кое е грифон, кое е нимфа, кое е лъв и така нататък. След това имахме от 1921-1922 три бетонни колони. Най-слабото място беше на моста. Тоест тези сивите всъщност колони. Тези сиви колони бяха само 6 метрови стеснени. Загубен е първоначалния образ на моста, за съжаление, от голямата вода в 1997 година. Абсолютно силно укрепени и разширени до първоначалния габарит на моста. След това имахме 90 метра камара пръс. Бедни, след военни години, държавата тогава няма пари, направи една камара пръс и на мъничка зона 4, там 40 метра изкопахме, защото беше занемарена също автентична част. 1 и 4 зоните реставрирани, това ни е от Фичето. Зона 2 и зона 3, камарата с пръс и бетона са укрепени и позволи горе вече платното да го свържим и да имаме с което е бил известен моста. Първото равно платно на Балканите след Цариград, с пълен габарит 276 метра, 9,30. Аз вече си представям как е минавала историята по този мост. Чак сега си представях на 53 години. Всъщност той е построен от Кольовичето по задание на Митхат Паша. Полски архитект искал колко милиона гроша. 4-5 пъти повече от Кольовичето. А Кольовичето за 700 хиляди гроша. 700 хиляди, залагайки главата си. Тая история я знаеме. Епоса между пазарлъка на Митхат Паша, който е разказан по удивителен начин и в новия експоцентър, който утре отваря врати. Там хората ще видят и вътрешен мапинг, ще видят и експозиции, уникални фигури, възстановки на самия градеж, пазарлъка в конака на Митхат Паша. Струва си да се види и отутре вече отваряме врати, може всички да заповядат. Както казахте, струва си да се види. Даваха се много милиони за ремонт на този мост. Струваше ли се цялото това усилие и всъщност той ще се превърне ли в онази атракция, в която вие очаквате да бъде? Силно се надяваме. Хубавото на тая програма Региони в растеж, че има средства да спасим мост, който падаше. Всички аварийно състояние, трагедията, която се случи тук между двата моста, преди 16 години набитите през 2 метра мантинели ускориха процеса на... Но тогава нямаше Фейсбук, нямаше кой да сезира нужните органи. Моста, просто отводнителните системи на Кольовичето бяха компрометирани и не знам, при голяма, следваща голяма вода специалистите казаха, че много вероятно да загубим това, което ни оставил. Сега вече хем е укрепено мостово съоръжение, но ние вече имаме първите 16 работни места. Допълнително сме си направили общината паркинги, допълнителни подходи и се надяваме, че това ще е едно чудесно място за събития, чудесно място за културен, исторически туризъм. Тук хората, като минат по моста, трябва да знаят. Тук по този мост е дошла свободата, тук на метри се е удавил един велик българин по едно от Волов и по този начин, нали, Кольовичето е героят на деня, героят, който е, знаете какъв е. Но историята е около този мост. Да, тук просто наистина е много история, много събития и се надявам, че ще продължат и занапред. Ние успяхме да спасим нашата емблема. Това е емблемата. И като финал само да кажем, до вечера тук голям концерт с участие на Русенската филхармония Гайдари. Ще има ли създадена организация, защото това е трафик, да, много сериозен тук, който свързва Бяла с граница? Да, имам специална издадена заповед, съгласувана с областната дирекция на МВР, с пътното. Тук целият път в посока Стърмен ще бъде на талента паркинг. Другия наш паркинг работи, ще имаме съдействие на органите на реда.
Атракцията наистина е много сериозна, не само нали, филхармонията русенската е гвоздеят, но тук ще бъде и група вокали, ще има шествие, гайдари, много хора от самодейните състави ще се включат в това шествие и наистина да завършим с мото на тая кампания. Беленският мот на Коли Фичето наистина свързва времена и хора. Аз ви благодаря. Успех на новото съоръжение. Колеги, това е от Бяла. Очаквайте големия концерт до вечера, който има възможност. Нека да дойде да види какво ще са направили хората тук. Както казах, национално символно значение. Благодаря ти много, Калчо, за прякото включване.